Здравейте! Днес ще си направим една здравословна закуска. Имаме чипс, малко царевични пръчици и разбира се още чипс, за да е още по-питателна закуската. Ма вие сериозно вързахте ли се? Всичко на боклука. Защото днес ще готвим здравословно. Време е за ново начало. С Нутрибулет кажи не на вредните храни. Нутрибулет е мощен хранителен екстрактор. За секунди разгражда до микрониво плодове, зеленчуци, семена, ядки и ги превръща в питателна и финно смляна нутрибомба. Направи си вкусна нутрибомба за отслабване, детоксикираща, енергизираща, тонизираща или за подсилване на имунната система. Ти избираш. Нутрибулет превръща обикновената храна в супер храна. Нутрибулет се грижи за твоето здраве всеки ден. Опитай и ти! Здравейте, казвам се Кръстю Тютюнджиев и съм на 27 години. Живея в град Панагюрище и работя като пожарникар. Цял живот съм се занимавал с спорта, защото и фамилията ми са били спортисти, баба ми и дядо ми са били учители по физическо, запознали са се в НСА, тогавашното ВИФ. Баща ми бил спринтьор, майка ми е била състезател по спортна стрелба. Така че корените ми са изцяло свързани с спорта. Отидох студент, започнах да се занимавам с пожароприложен спорт и успях да се класирам за националния отбор, така че съм представил България на международни състезания. 2011 година станахме 6-ти на световното по пожароприложен спорт в Германия в дисциплината противопожарна щафета. Кръстю е личност с ясна философия за живота, движението и храненето. Нутрибулет е неговият верен помощник в ежедневието. Мощният хранителен екстрактор Нутрибулет превръща обикновената храна в супер храна. Виж как и за какво Кръстю използва Нутрибулет. Избягвам вредните храни, храня се основно с зеленчуци, с плодове, с месо, ядки, риба. За Нутрибулет разбрах от реклама по телевизията. Използвам го някъде от около 2 месеца и половина. След като го закупих, веднага започнах с интерес да го разучавам. Най-често пия нутрибомбите след тренировка или обикновено когато имам нужда от междинно хранене, но ме мързи да готвя. Тайната на Нутрибулет е в мощния 600 ватов мотор, комбиниран с функция циклон. Всичко се смила финно благодарение на здравите остриета, които се движат с цели 10 000 оборота. Уникалното циклон действие, патентованото екстрактор острие, специалната форма на чашата и мощния мотор разграждат храната до микрониво. Ядки, семки, кори с лекота стават на пюре. Не забравяй, именно в тях се крият най-полезните съставки. Комбинирай плодовете и зеленчуците както пожелаеш. Използвай Нутригида за идеи. Получаваш го абсолютно безплатно заедно с твоя Нутрибулет. Представяме ти легендарния Дейвид Уолф, гурото на здравословното хранене. Той ще ви разкрие какви са ползите от Нутрибулет. Здравейте, аз съм Дейвид Уолф. С вълнение ви представям машината, която ще промени животът ви, така както промени моя. Това е Нутрибулет, първият в света хранителен екстрактор. Нутрибулет не е блендър, нито джусър. Той е напълно различен от всички познати уреди на пазара. Остриетата на Нутрибулет са от висококачествена нераждаема стомана, която не се нуждае от заточване, а чашките от най-високо качество пластмаса, която е безопасна за здравето и се почиства лесно. Вижте, този блендър само разбърква нещата наоколо и не разгражда нищо. Докато Нутрибулет с мощния си 600 ватов мотор и уникално въртене на остриетата като циклон смила гладко всяка частица. Специално разработеното екстрактор острие се върти с удивителните 10 000 оборота в минута. Нутрибулет разгражда храната до съставните й елементи, така извлича всички полезни вещества. В течна форма организмът ги усвоява с лекота. Ще прецедим смутито от блендера, за да проверим какво е останало. Тук имаме несмляно ленено семе и едри частици. Дами и господа, това наричаме смути. Развъртам капачката. Сега да проверим резултата от Нутрибулет. Нека го прецедим. Ето вижте, всички съставки са идеално смлени и полезните хранителни вещества се усвояват директно от организма. Вижте колко е гладко, когато го сипвам. Сега да го опитаме.
Ето това, дами и господа, наричам нутрибомба. Всички полезни съставки са извлечени от продуктите и са вътре в този сок. Витамините, минералите, ензимите, омега-3 киселините, протеините – всичко е тук. Превърнали сме ги в супер храна. Нутрибулет ти дава здраве. Вземи целия комплект Нутрибулет още сега. Получаваш 3 различни чаши, свалящи се дръжки, 2 капака, 1 екстрактор острие и 1 смилащо острие. И не само! В комплекта е включен и невероятният Нутригид с полезни съвети за твоя здравословен живот. Обади се и поръчай Нутрибулет още сега. Вземи го на изплащане. Само за 6 вноски по 40 лева с 0% лихва. Потърси го на Delimano.bg. Заповядай в магазини Топшоп. Поръчай лесно на 0281 851 21, защото здравето няма цена. Използвах гайда, който е в инструкциите и опътването за употреба, за да мога да започна да стартирам да правя някакви рецепти. Започнах да импровизирам със собствени рецепти, като главно наблягам на рецептите с плодове, защото използвам нутрибулета след тренировка да се зареди с енергия. Най-често си правя по-високо въглехидратни бомби. Понякога разнообразявам, като си правя различни кремчета и сладкиши с ядки, с зеленчуци и така нататък. Ползвай Нутрибулет сутрин. Замени кафето с вкусна, енергизираща нутрибомба. Възстанови силите след натоварен работен ден или тежка спортна тренировка с тонизираща нутрибомба. Пий освежаваща нутрибомба вместо следобедна закуска. Набави на организма нужните витамини, минерали, калций, антиоксиданти и фибри по естествен и полезен начин. След тренировка, след като изпия нутрибомбата, определено се чувствам доста зареден, защото тя ми дава нужните вещества, които съм изчерпил по време на тренировката и съм готов едва ли не за още една тренировка. Преди използвах хранителни добавки под формата на протеини, аминокиселини и така нататък. В последствие реших да ги спра, за да видя дали ще успея да задържа резултатите, които съм постигнал до сега. Оказа се, че съм прав, че може и без хранителни добавки. Въпросът е да сме достатъчно дисциплинирани към хранителния си режим, а Нутрибулет е един страхотен помощник в това отношение. Нутрибулет е твоят незаменим помощник в здравословното хранене. Той по естествен начин извлича най-полезното от плодовете и зеленчуците. Зареди тялото си с енергия. Нутрибулет е лесен и удобен за употреба. Просто постави плодовете, зеленчуците, семената и ядките в чашата. Дори не е нужно да ги белиш. Мощното екстрактор острие на Нутрибулет пулверизира съставките и ги превръща в бързо усвоима нутрибомба. Стария ми блендер, той загряваше, като му сложи някаква по-твърда храна, особено с ядките. Не вършеше нужната работа, не ми харесваше резултата. Затова реших да пробвам Нутрибулет. А Нутрибулет не загрява и прави всичко на прах, точно както трябва да е. Останах доста доволен, тъй като всичко става на хомогенна смес. И още, с Нутрибулет може да направиш различни енергийни барчета, сосове, топинги, блатове за торти и дори тесто за палачинки. Възможностите му са неограничени. Нутрибулет е ценен помощник за всички вегани и майки. С Нутрибулет децата ти ще заобичат вкуса на плодовете и зеленчуците. Като цяло на мен ми харесва това, че не се губи нищо от храната. Тоест, каквото сипеш Нутрибулета, след това можеш спокойно да си го хапнеш. Няма нужда да изхвърляш отпадъци и така нататък. Затова обикновено, когато ползвам дори зеленчуци и плодове, ги слагам целите, след като вече са измити, а не хвърлям обелки и вътрешността на самите плодове и така нататък. Нутрибулет разкрива цялата хранителна стойност на плодовете и зеленчуците. Предоставя на организма нужните полезни вещества и фибри в лесна и бързо усвоима форма. Погледни, дори скъпите блендери просто разбъркват съставките, без да ги смилат напълно. С джусерите повечето от ценните фибри на плода се изхвърлят. Нутрибулет е различен. Виж, Нутрибулет напълно пулверизира плодовете, зеленчуците, ядките и семената. Дори бадемите и лененото семе са смлени напълно и преминават през тетката. Пий Нутрибомби всеки ден и се наслади на резултата. Не забравяй, поръчай Нутрибулет сега и получаваш безценна книжка с съвети и рецепти абсолютно безплатно. От нея научаваш какво съдържат храните, какви са здравословните им предимства и как да ги съчетаваш в полезни нутрибомби. Нутрибулет ти дава здраве. Вземи целия комплект Нутрибулет още сега. Получаваш 3 различни чаши, свалящи се дръжки, 2 капака, 1 екстрактор острие и 1 смилащо острие. И не само! В комплекта е включен и невероятният Нутригид с полезни съвети за твоя здравословен живот.
Обади се и поръчай Нутрибулет още сега. Вземи го на изплащане. Само за 6 вноски по 40 лева с 0% лихва. Потърси го на Delimano BG. Заповядай в магазини Topshop. Поръчай лесно на 02 81 851 21, защото здравето няма цена. Любимата ми нутрибомба е високовъглехидратна и я ползвам след тренировка, за да може да се заредя малко с енергия, след като съм бил изтощен. Основните хранителни продукти, които ползвам в тази рецепта са извара, домашна разбира се, високомаслена, кисело мляко, отново домашно, банан, защото придава един много приятен вкус, плътен вкус, сезонен плод, който в случая може да варира, използвам круша напоследък, но иначе и ябълка също свършва работа. Малко мляко, разбира се домашно прясно мляко. Ползвам го, за да не е толкова гъст самия шейк. Годжи бери, защото е богат на витамин А и витамин Б. Ползвам и подсладител стевия, който е натурален подсладител и не повишава кръвната захар. След това ги смесвам и всичко ми отнема може би около 2 минути максимум. Нутрибомбите подобряват жизнените показатели на организма. Помагат ти да пребориш настинки, вируси, грип, дори високия холестерол и кръвно налягане. Нутрибулет е твоят верен помощник в здравословното хранене. Нутрибулета ми дава бързина, т.е. свободно време, спестява ми време. Дава ми много вкусни рецепти, защото ги прави наистина в хомогенно състояние, които са много лесни за консумация. И съответно тези рецепти, които приготвям с Нутрибулет, ми дават много енергия и тонус през целия ден. Нутрибулет ти дава и още нещо уникално. Получаваш супер приставка с мощно острие за сухо смилане. С нея незабавно смилаш на прах ядки, семена, зърна като лен, коноп, сусам и каквото си пожелаеш. С острието за сухо смилане на Нутрибулет можеш сам да си направиш бързо и лесно домашно брашно. Използвам функцията за мелене на ядки. Обикновено използвам бадеми и кашу, тъй като това са любимите ми ядки. Но от време на време добавям семена от чия, ленено семе, годжи бери. Нутрибулет също го използвам, за да си направя домашен тахан от сусамено семе. Също така мога да го използвам, за да си направя и безглутеново ризово брашно и хумус. Също баба ми и дядо ми го ползват, за да направят домашна чубрица, от който те бяха много приятно изненадани, че вместо да чукат семки и да белят семки цял ден, всичко може да стане в рамките на 15-20 минути. Да, точно така. Възможностите на Нутрибулет са неограничени. Ползвай го всеки ден. Нутрибулет е удобен, мощен, компактен и лесен за употреба. Даваме ти 2 години гаранция. Нутрибулет не заема място и се измива лесно, само с течаща вода. Преносимите чаши имат удобни капачки и дръжки, което ги прави идеални за път. Нутрибулет е най-добрия и полезен подарък. Идеален за всеки член на семейството. Изненадай близките, подари им Нутрибулет. Всеки има нужда от ново начало. Разказал съм на няколко приятеля, че използвам Нутрибулета и даже двама от тях вече си закупиха Нутрибулета и са много доволни от резултатите. С Кръстю се запознахме покрай тренировките. За мен Кръстю е един от най-вдъхновяващите хора, които познавам. Когато Кръстю си купи Нутрибулета, веднага ми се похвали, тъй като аз много обичам да готвя. Моя блендър точно се беше счупил и той ми се обади да ми каже колко е доволен от Нутрибулета и да ми го препоръча. Нутрибулет ти дава здраве всеки ден и навсякъде. В комплекта получаваш една голяма чаша 700 мл и още 2 отделни чаши по 500 мл, за да може всеки от семейството да се наслаждава на любимата си Нутрибомба. И това не е всичко. Получаваш супер приставка с мощно острие за сухо смилане. С нея незабавно смилаш на прах ядки, семена, зърна, шоколад и каквото си пожелаеш. От Нутригида научаваш как да комбинираш плодовете, зеленчуците, ядките и семената. Открий невероятни предложения за нутрибомби с различно действие. Нутрибулет е създаден от висококачествени материали и има 2 години гаранция. Може да изхарчиш стотици левове за тези скъпи, обемни и неудобни машини. Или просто гръбни Нутрибулет. Нутрибулет ти дава здраве. Вземи целия комплект Нутрибулет още сега. Получаваш 3 различни чаши, свалящи се дръжки, 2 капака, 1 екстрактор острие и 1 смилащо острие. И не само! В комплекта е включен и невероятният Нутригид с полезни съвети за твоя здравословен живот. Обади се и поръчай Нутрибулет още сега. Вземи го на изплащане. Само за 6 вноски по 40 лева с 0% лихва. Потърси го на Delimano BG. Заповядай в магазини Topshop. Поръчай лесно на 02 81 851 21, защото здравето няма цена.